Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И голямата новина за днес. От 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, като днес на стрима ще имаме аукцион. Знам колко ги обичате, така че не го изпускайте. Започваме от 16.00, много напомням, и линк към Facebook страница ми може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Хубаво излез. Аз съм на място, отдедно вече да съм на шезлонга. Мамо, профилактика на очите ще направя, като се забия един нож и в двете. Излез! Моля те, излез! Говоря с хора, бе, човек. Ами ти не спираш да говориш с хора. Е, с животно ли да говоря? Не ми се почива. Но не може така. О, милото монстр. Боже. Паралакс е, брат. Ще те убия, ако е свършил. Ами, има се. Свърши. Ще ти свържа на главата. Гледай да не ми оцелиш устата. Значи ми даваш. Не, гледай да не ми оцели. Да, няма значение, да разбрахте погрешно. Мамка. Като се сетиш за това, че му ми свършиш върху главата и се радваш. Аз не се радвам. Ага, не се радваш. В смисъл, очудих се, че изобщо не каза нищо, просто не в устата и аз. Как да реагирам, брат? Покемони. Покемон. На! Началото е готово! Наистина между другото. Не съм аз. Не! Ава се ела на червения скок. Чак идвам. Червено-синия скок. Айде! Очаквам те. Там съм! Ама долу ли? Не, да, слез долу. Добре, слизам. Така да свиря какъв съм. Аз имам свинка като съм. Аз съм Хагрид. Хагрид! О, майко, стана камък за момент. Вече. Пухчо! А, виж друг Хагрид. Леле, Хагрид! С афро прическа! Брат ми ме търсеше. Е, тия нов бък ли са открили? Тук. Не, това винаги си го имал. Да, да, ма преди беше от тази страна. Не, и там тук беше преди. Насякъде е. А как бъгва така, не мога да разбера. И аз не знам. А, май трябва да си се супер. Мали, виж го, това кафе голям бе. Кой бе, Хагрид ли? Не, тук е един друг. А! О боже, че го помисли за педо, защото имаше червено на тиме. Едното педо се казва Алигатор. Ама те двамата са били педо преди, брат! Защо? Игра! Ми защо? Щото... О, леле, боже, то отзад ни дойде. Мале, добре, че ви чух да умирате! Ааа! Разминах се! Майко мила! Брат, сърцето ми спря! Аз няма да игра. Ти къде беше, че се спаси? Малко по-напред. Само чух как всички почнаха да умират и избягах. Как не работи? Чакай, че нямам стамина! Брат, нямам стамина, нямам стамина. Мъртъв си. След тебе, директно след тебе. А, май се измъкна. Да, измъкна се. Зави на грешна посока педото. Добре, връщам се тогава. Не го гледам в момента, да знаеш, вече съм на тебе. Нали знаеш най-добрата стратегия е да ходиш зад него? Нали знаеш, че не винаги това е най-добрата стратегия, защото ако решат мечките да се размножават и... Ахахахаха. А между другото само 6 живи, а остават 2 минути, брат, те ги избиха за 0 време, бе. Брат, някакъв ми пише монстр, отговори и ти давам точки. Те не разбраха ли... Че ми е вогнал чата, или не, баннат съм от чата също. Баннат си? Аз съм баннат. Ох, помислих пинкито за това. Той дори не беше пинки, беше жълт. Се напиши, монстър е баннат от чата, моля. Не, не мога. Моля те. Монстър из бан from the chat. Брат! Виж го, той изкара някакъв. Брат, аз съм много някакъв тип обаче. Писвам. Айде, никой умря този път. Зад мен ли? Не, за другите.
Можеш и да не слизаш. Ми брат, предпочитам да сляза. Знаеш къде си мисля да отида? Влез в топката. Виждам ли се? Виждаш... Не, не се виждаш. Ама съм като умрял. Не, като човек просто... Значи... При всички положения, ако мина тук ще те убие. Е... То е ясно. Идва. Това с телевизора, ретни изби всички. Чакай, отивам напред да гледам. Кажи ми дали е скочил! Не, отивам напред по черните... АААА! Монстъре! Отирах надолу по черните тунели. Ти какво направи? Той дойде към мен! Откъде ти дойде? Отзаде, откъде ти бяга? Не, отпред! Ти ми каза, че не идва! Чакай, казах ти, че си за по тунелите. Да, но не ми каза да идва към мен! Много ясно, то някъде друга не ще ходи къс слиза. А, може да слезе отзад. Както по принцип. Абе ти тъпли си, аз ти говоря, че беше на оранжево и синото. Ох, ти си бавно развиващ. Не, брат, аз седях и те гледах просто да ти кажа, че идва. Бъни Про ми даде 69 точки, ловче за теб мен. Оплат, разбира се, ще се навър баш където е педото. Той е в центъра. Да, набичих се баш при него. Аз съм пак на същия скок, където умрях миналия път. А, тук има вече умрял Хагрид. Тичкам. Василе? О! Какво правим ако... Чакай да си включа климатик. А, така. Да се успокоим. Много си напрегнат. Бъртим. А, здравей, топчо. Здравей. Тъп а, топчо. Чакай. Ще те ритам. Махни се от мен. Махни се. Изчезни настрани. Ще играеш умрял ли? Да. Ще ти издам. Ще подскачам над теб. Ако го направя, чакай да се набича и в Хагрид, но така ще ми... Не, във ъгъла застани, във ъгъла. Ма брат, какво ще направим ако... Еми рис, губи рис, печели. Не, ще го прескоча. Не обичам да рискувам. Оф, боже. Това момиче, брат, с тия мечешки ушенца, дете не са мечешки ушенца, а са сърца, но няма значение. Ме стрес. Виж ги как се клатят, като близалки съм. Те са премиум материал, отново между другото. А, камък. Брат, задавих се с това. Братя по камъни. Оле, покемони. Покемони. Аз предлагам да бягаме. Е, вижда ли не е долу, ако ни чака? А, ти влиш, ти виж. Айде, отивай. Okay. Айде! Отивай ти. Празно е! Идвам. Скачай! Накъде? Ох, след мен. Аз съм твоя предводител. Абе, май обърна посоката. Стой, не, обръщай, няма никой там. Брат, дай да седим в центъра най-добре. Не искам, брат, те да те мръс негадна, не измита ми е. Чакай, топчо, не измита. Виж, брат, ти умрял! Педо! Бягай. Разбира се, че след мен ще тръгне. Не, отказа се. Не, няма да ми изложиш. Не. Не те лъжа. Не се отказва от мен. То се отказа. Сигурен ли си? Май да. Брат, те са останали 12 човека. Справят се много зле. А, Стич, здравей брат ми. А, не се отказва, аз се смахам от тук. И, ти си астронавт ли, бе? Брей! Не се отказва, Василе, да знаеш. Оф, тя, а защо тръгна се дирите на тия... Монстър, слизи надолу, слизи надолу. Всички сме долу. Здравей, топчо! Хало! Брат, кой е с тези? Чакай, някой умря! Я гледам отзад! Добре, аз гледам отзад или отпред. Добре, аз гледам отпред и отзад. Има 40 секунди, трябва да оцеля топ път, защото ще те гръмна. Останали сме 9 живи. А, брат, идваше това с капаното... 400 точки ми даде някой ловче за тебе, мен не ги видях от... Не видях кой ги изпрати. 20 секунди. Жълтата пантера ще ме фейкне някой път. Добре, аз си направо отивам насам. Добре, идвам. Давай. А, тъм, за периото сме. Идвай. Добре. Тайна мисия леко да го убим. Леко да не обърне посоката само. Чакай, аз тръгвам на другата посока. Хайя! Е, аз направих едно кръгче, сега пак ще си сляза там. Опа, няма го. 5, 4, 3. 5000 точки! Холи! Моли! Лоче за теб, мен! Не си ми е дал никой точки. Много съм щастлив. А, къде? Еее!
ти е направил, Педо. Васе? Ти си при мене. Окей, на къде искаш? Ти ще ме водиш този път. Чакай, къде си монстъра? Ето бе. Искаш да седим в центъра? Ами, окей. Перото е тука, перото е тука! Бягай, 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 монстъра, бягай оттам! Слизи надолу, слизи надолу. Долу, надолу. Насам. Гледай назад от време на време. Скачи! А! Това ми взе 10 кръв. А, виж, виж този, качи се отдолу, видя ли? Как са? А! Лети монстри, бягай. Мене ме настъпи по главата. И де, още един човек ми даде 1000 точки ловче за теб, мен. Брат. Ми не знам, ще съм убия, писта ми не съм педал. Се, върни се, върни се, върни се, върни се. Ето ме. Къде си? В центъра, не знам, в центъра отивам. Добре, идвам в центъра. Не си бил ти явно. Оле-ле. В центъра съм. Монстре, ето ме от другата страна. Не този център. Ела насам. Добре, аре, тук е най-добре, между другото да стоиш. Къде си ти? Дали? Да. Окей, аз ще гледам големия коридор, ти гледай и малкия. Добре. По-скоро аз ще гледам централния, ти гледай и левия. А, перото падна, тръгна надолу. Идва от идва назад, надолу. Да слезем надолу, ела. Не, зави, зави. Скачи, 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 скачи. Айде. Май се прецакахме. Аз имам план, ама аз не слязах с тебе надолу. Да, знам. Ти си добре. Айде, жив и здрав да съм. Чакай, ще се завъртя. А, монстре! Не, зад нас е! Бягай! Той ме подгони мен! Аз съм долу! Няма, брат, да игра! Как ще подгони? 10 човека гонеше, обърна за един! Да! Брат, чешах си носа! Но не съм банен от учетно, сега ще да стоя. Откажи се! А, прецаках ли те? Прецаках ли те? Лети го, лети го. О, Лю, Кокича ми даде 1000 точки! Лов за теб, мен! Човек, прецаках го много брутално, това тъпо, малко, гадно меченце. Колко човека сме живи? 12, пак сме малко. Тия добре се справят. 1000 точки от Лили Кочинка. Или какво си там, не те видя. Кочинка вика. Брат, видях къв и че да имаше. И аз понеже ям бял шоколад и не гледах. И си викам Кочинка. Така, здравей момиче. Здравейте приятели. 11 живи. Той пиче много добър единия. Педо. Той с ускорение на педото, в смисъл движиш се по-бързо от всички. Защо скочих? Защо скочих? Добре, че скочи, защото то бързо е за тебе. Да, бе. Тичай, просто не спирай. Накъде тръгна ти, аз не те седя. Чакай, къде си? Прецаках се, брат! Скочих при двамата! Не знаех, че са там, исках да вляза и тука. Не. Е, брат, всичко ще стане, но не аз да съм педо. Да, даже аз бях. Чакай, Бъни прото българин ли е? Да! Айде, Васе, ева в центъра. А, майте видях, стой. Чакай, качвам се на асансьора, твой любим, дето по принцип не те взема. Пак ме заклещи, пак ми затвори асансьора под носа. Айде! Качвай се. Ами, сега понеже сме трима, май ще чакаме по-дълго. Или... Много си дебел, брат! Много си дебел, монстре! Монстре! Никога повече няма да ползвам този асансьор! Никога повече няма да пипна този асансьор! Това е проклятие, смисъл, ти качиш и се в него умираш, винаги заради те умрях и аз. Кажи ми един път, когато... Кажи ми един път, когато си оцелял в този асансьор. Когато бях педо. Интенс ми даде 500 точки, това заслужава да бъда педо. Само 8 кила ли имам, бе? Излагам се. Yes, бе! Айде! Сега ще ви разбия, брат. Така, имаме 26 човека, от които 26 искам да убия поне 13 аз.
Не бъди страшния съд, моля те. Ще бъда. То пич преди малко ми даде... другото перо се самоби, брат, сам съм. Ей, сега си брал лайката. Пич, съжалявам много. Stay in alive. Stay in alive. Stay in alive. Знаеш, Топич, как се качи ползвам, там, бе? Ще ползвам най-големия ми враг също. Опа, айде, двама замряха. А, Васе, другият ти се съживил, бе? Не се. Не, жив е, нали го? Аз съм зад него и хора. А, моля! Жив е. Видях му името, не си ти. Да, другият жив всъщност. Интересно. А, топа няма да се занимава. Кои сте вие тука? Време е да ползвам моя порок срещу теб. Кои сте вие тука? Не! Това асансьор ти казах! Проклете! Асансьора, проклет! Асансьора, брат! Бау! Изплаши го тоя! Айде чао на всички хора! Бас, асансьора! Това се телепортна! Ей, бъздо! Ооо! Ням! Как, но брат, в тебе съм! Добре. Асансьорен техник, казвам се. Само и асансьорен техник не си. Опа, това го убих. Асансьор. Опа, айди и тебе. Асансьор. Айди и тебе. Стич. Опа. Ето, пич, преди се криеше. Не. Бум, айде. Труфа, колко бих вече? 12? Почти си изпълних задачата. Васе, ще ти викам физето днес, пак. Може ли? Това момиче се усети, че шахмана, а? Ти си Кими Райконен. Ела тука. Ела, момиче. Ела, няма къде да ходиш. Опа! Не и се получи. Така. Добре, убих половината. Така. Я да видим сега насам. Обикновено тук някой се крие все. Кемпи. Охо, разбира се. Казах ви. Винаги има поне един. 14 човека вече съм убил. Я да видим ето тук. Боц. Няма никой. Трябва да питам едно нещо след малко. Момичето ми се струва по-лесно. Стича може да играе. Така, добре. Убих я. До, ре, ми, фа, сол. А, видяхаме! Видяхаме малките топчаци! Брат, Сана, къде тръгнаха? Айде да изправи се! Избягаха ми! Монстре, млъкни, бе! Поп такъв мръсен! Майк ти. Паднах. Айде, хвърлих боба. Дойде ни 15 убийства. Монстър, ти си виновен. Ще умреш. Щото си гаден миризли. Ти си мръсна, гадна, долна мечка. Оцелях един или два пъти, повечето пъти умрях, ама пък беше много готино, в смисъл гонките ми харесаха. Освен това бях и педо, което не се беше случвало от доста време. За жалост така леко се самоубих. Тази карта е малко гадничка, ама какво да се прави, поне убих 15 човека, любимото ми число. Да, доволен съм. Надявам се и на вас клипа да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!